Ще прозвучи странно това, което ще кажа, но винаги ми се е струвало, че госта ми е мъдро малко момче, което се е скрило в тялото на възрастен човек. Толкова светлина и доброта строи винаги от него, а това е типично точно за децата. Винаги ми е приятно, винаги в студиото става по-светло, когато влезе Етиен Леви. Добре ми дошъл. Добре заварил. Е, не съм ли права, колеги? Стана по-светло, нали? Да. Много се радвам, че имам такава функция да осветла. Така е. Да, благодаря. Заповядай. Много благодаря. Настанявай се. Как си, Етиен? Ами, много въодушевен през лятото. Една страхотна динамика. А конкурс след конкурс. Пак не си почивал. Ами не, много малко време имах за това нещо, но пък край на кращата аз съм като тези батерии, които колкото повече се изразходват, толкова повече се зареждат. Нали? Аха. Имах няколко прекрасни конкурса през лятото, на които бях жури. Сега ще ми разкажеш за всички. Аз ще питам за три фестивала, които са ми много интересни. Единият той е свързан с Веско Маринов в полския Терпи Трамбеш, другия Арлекин и другия в Италия, което пък ми е много интересно и не знаех за него. Но първо ми кажи за дисертацията за Щитилия, какво стана? Ами, сега мога да споделя, че без да излезе като самохвалство, но мина прекрасна, блестяща вътрешна защита на моята дисертация с изключително отношение на моите колеги от департамент музика на Нов български университет и разбира се, моя научен ръководител, професор доктор Милена Шушулова, която е уникална. Уникална. Темата, която си избрал? Темата, която съм избрал и доста дълго време така съм събирал сведения, е музикалните певчески формати в България. Music Idol, X Factor, като две капки вода. Разбира се, говоря и за формати, които не съм участвал, но трябва нашата аудитория да бъде запозната с тях и разбира се, нещо, което е началото на тези формати като български, това е тромбата на Вили. Бог да го прости, Вили Казасян, големия Вили Казасян, откъдето тръгнаха пляда от прекрасни, невероятни български изпълнители. Ти си част от всички тези неща. Ти си вътре в случването на някои от тези проекти, така че си много подходяща тема. Господ ме е дарил с тази щастлива възможност. Наистина се чувствам безкрайно така поласкан и облагодетелстван, защото във всеки един от форматите съм бил вътре в огнището и в предкастинговите комисии. После вече като вокален педагог чувствал съм се прекрасно с всички млади хора. Имах ми си невероятно доверие. Затова винаги съм казал, че тук възрастта е просто биология. Има състояние на духа и когато човек има младежки дух, нещата се случват много добре, защото напоследък се говори много, че така вокални педагози от моята генерация, те вече са малко ретро, нали, някой може да каже, е той, ретро певец. Няма такова нещо. Един истински вокален педагог много бързо се адаптира към съвременните условия и изисквания на певческото изкуство. Истински хубаво кажеш, такъв като теб. Да, така си мисля поне. Знам, че е така. Сега за фестивалите ще ми разкажеш, но поне малко избяга ли, така да малко да имаш море или планина? Малко, с пътя някъде, с пътя отиване и връщане беше не повече от 6 дена за цялото лято, защото дори да излизаме в отпуска в Нов български, всеки един от нас има дежурство. Аз бях и дежурен тогава много наблегнах по време на това дежурство, именно за довършването на дисертацията. Разбира се, има и друго нещо, което няма да казвам сега, което се случва, но няма да го кажа, ще го пажа като изненада за следващия път. Нали? Ако бъде, разбира се, интересно. Няма сега да го казвам. И това също ми носи една такава прекрасна емоция. Добре, няма да го кажеш, но накрая все пак ще ми кажеш малко за супер трик, но сега да започнем. Да. Не знам, там ли е изненадата или... Не, изненадата е пак с нещо, което е мое лично в академичните среди, но това в последствие. Ще го чакам. Да. Да. Добре. Кажи ми, скоро ли ще? Ами скоро ще. Аз лека-полека. Да. Лека-полека, по-малко, по-малко. Скоро ще. Добре, няма как. Давам ти дума. Знаеш колко много те обичам и тебе и целият екип. Просто уникален екип. Идвам тук с огромно удоволствие, след 8 час от вас и обещавам ти да бъдеш първата. И ние така те чувстваме, Етиен.
Не знам дали това е хронологията, но разкажи им първо за фестивала на Веско Маринов, който прави той вече години и ти всеки път си от част от този фестивал. От няколко години Веско ме е заплюл просто да бъда част от това великолепно жури, изтъкнати музиканти като Красимир Гюлмезов, Светослав Лобошки. Да. Имена, които не се нуждаят от някакво специално представяне, защото те са доказани. И като композитори, като аранжори, като музиканти, като много неща. Комплексни личности. Това са личности. Да. Благодаря на Веско Маринов, един мой прекрасен приятел, със студент, колега. Със студент ли? Да, той беше един випуск след мене, но ние там бяхме много близки всичките в естрадният отдел тогава. И от няколко години, даже тази година, ще ти кажа нещо любопитно, той ми се обади месец февруари. Да. И аз викам, ние си говорим и така, бате Веско, бате Ети, те. Да. Бате Ети вика, много те моля, запиши датите. 31 август, 1, 2 и 3 септември. Няма, не мога, просто ги запиши. И аз викам, за какво да записам? Той вика, как за какво би? За конкурса моя, полските щурчет. И аз викам, Веско, сега е февруари. Той вика, не ме интересува. Сега излизам, вика, от общината, от кместото, вика, в културния календар, записвай си ги. Няма отказ, вика, тук, да. Прав е. Невероятно сърца човек, освен като изпълнител, с прекрасен глас, с огромен диапазон, с този артистизъм вътрешен, който той има като заряд. Той просто е изключителна позитивна енергия и като бомба е той на сцената. Освен това, страшно милее за младите изпълнители. По-миналата година беше купил нова сцена, ново осветление, ново озвучаване, за да може младите изпълнители, и това всичкото е негово, да, за да може младите изпълнители да се чувстват като истински професионални изпълнители на тази сцена. Прегръщам го, много го обичам и аз. Кажи ми, имаш ли талантливи деца? Прекрасни деца имаме. Прекрасни деца имаме. Някои от тях вече имат една много сериозна ориентация към конкурси извън границите на България. В различни възрастови групи са и си личи просто как всичко се развива с едно натрупване. Да. Стъпка по стъпка с едно натрупване и едно надграждане, което мене ме прави щастлив, че нищо не е загубено в нашата държава. Сблъскали се с амбициозни родители? Това непрекъснато е сблъсъка, но те знаят много добре, че аз съм много възпитан и много вежлив с тях и просто не бива да прекаляват. Има моменти, в които се прекалява малко от любовта към детето. Може да се случи така, какво че те да му не вредят. Какво правят, опитват се, че това е най-талантливото дете? Ами държат сметка за наградите, което навънка в чужбина никъде няма да види. Никой няма да го види навънка. Да, да идва някой да държи сметка как така моето дете няма да има награда. Свързан го с един конкурс, на който бях дълги години бях председател на журито, международен конкурс, малки звездички, има го в Санкт-Петербург, маленькия звездачки. Да. И тогава заслужилият деятел на културата на Руската федерация, Сергей Савненков, каза на всички родители и вокални педагози. Още в началото имам голяма молба, но вие знаете, че моята молба не е молба, тя е настоятелна молба. Никой, по никакъв случай, да не се доближава до когото и да било от уважаемото жури и да държи Браво. Сметка за нашия Петенка, който не можел, но много искал да пее. Това страхотно беше. И никой не посмя. Никой не посмя. Просто. Като казваш това, сега ще накарам да ми разкажеш една история в Грузия с Качо Бояджиев, защото другия пък фестивал е фестивал създаден от него. От него и от Роси Младенова, Русица Младенова, която е режисьор, доктор, инженер. Въобще е също една комплексна личност. Заедно с Хачо Бояджиев те създават този медиен фестивал Арлекин. А Роси Младенова и нейният съпруг Олег Жаблянов са родителите на прекрасната Деси Жаблянова, която е тук. Един невероятен конкурс, медиен фестивал, в рамките на който фестивал преди години се създаде конкурс за певци, песен, саундтрак от филм. Беше нещо прекрасно. И именно покрай този конкурс тази година бяха поканени много видни италиански музиканти и те бяха в журито. В журито присъстваше една прекрасна дама, която е уникална българка, която е женена над 30 години в Италия. И нейният син,
Алесандро, който в момента е поканен да участва в български сериал заедно с Мита Тарачков. Ей, много хубаво. Прекрасно. Тя ни пое, нали, пътувахме заедно с Росин Младенова, госпожа Ана Костова се казва. Пристигнахме, бяхме в една прекрасна къща, от тях на гости първата вечер. Нейният съпруг Енцо ни направи невероятни паста с сепия и италианско вино. Прекрасен човек, който има хоби да участва в много филмови постановки и театрални. На следващия ден дойдоха да ни вземат от град Торторето, където се проведе този конкурс. Флори Класе Талант се казва. Флори Класе Талант. Уникален конкурс, но... Пак ли е за деца? Да, там е също в определени възрастови групи. Ага. И преди това обаче да кажа, защото няма как да пропусна големия, прекрасния Хачо Бояджиев, с който група 3, когато сме били, не сме имали нито един проблем. Нито един, защото... С чепатия Хачо Бояджиев. С чепатия Хачо Бояджиев. Страхотен светло му просто мири светлина на душата му. Уникален като човек, уникален като режисьор, уникален като професионалист, който казваше, че истинските професионалисти никога нямат проблеми с него. Никога група 3 не е имала проблеми с Хачо Бояджиев. Винаги дисциплиниран и професионалната дисциплина е изключително важна в дейността на един изпълнител. Чувството за отговорност, нагласата за това, което режисьора иска, да му се довериш, никога. Прекрасен. С Хачо Роси Младенова създават, и тя е продължител, заедно с големия Юри Дачев. Да, заедно да, двамата. Да. Продължават това изключително дело, с което Хачо е създал, и този конкурс и този медиен фестивал непрекъснато се разраства. Именно от този фестивал дойде поканата за мен, явно хората, които са били представителите на Италия, явно много са ни харесали, имаше специална покана към мене. Аз бая се притесних, защото това са хора, които са в огнището на популярната музика. Знаеме какви имена има италиански изпълнители и в класика, в поп, в джаз, в рок, във всичко. Да поканят български, да поканят български, да, музиканти, български представители. Госпожа Ана Костова ни беше и преводач. Тя е, между другото, контрабасистка и преподава контрабас, солфеж и пиано в Рим. Тя живее в Рим. Бяхме заедно с господин Стефано Соврани, който е диригент на Римския симфоничен оркестър. Конкурса се казва Флори Класе Талант и е създаден от господин Ивано Трао и неговата съпруга Катя Сиди. Имаше още от чужбина Пат Бутино. Това е председателя на Института Да Винчи в Канада с италиански произход. А господин Клаудио Бердеринелли, който е създател на много конкурси и дори извън Италия, в Аржентина, прави непрекъснато. Двама от най-изтъкнатите, може би най-добрите вокални педагози, колеги, които ме приеха чудесно и имахме прекрасни такива взаимоотношения. Това са Лука Куатро и Иван Лазара, който в момента с неговия брат имат една специална процедура с голямата Лара Фабиан. Да, това са хора на едно високо ниво и за мен беше огромна чест, че те са ме поканени на този конкурс. А харесваш ли Италия? Остана ли време малко да пообиколиш, да поразглеждаш, заведох ли те на интересни места? Нямахме кой знае колко време, но последните 2-3 часа в Рим, преди да се отправим за летището. 2-3 часа в Рим. Да, Стефано Соврани, той ни пое и с една прекрасна българка, която също е Вени, нали, която също е семейна в Италия. Да. Която е културолог и знае неща, които малко хора могат да се достигнат, включително от някои тайни от Ватикана. Особено... такъв човек трябва да се... Не, това е просто уникално. С такъв човек трябва да обикаляш. Да, много ме, много ме така увлече историята. Аз обичам древността и даже имам снимка с капитан Петко Войвода, който е единствения от бюстовете, който е с поглед към Рим. Там има специална благодарност за участие на капитан Петко Войвода и самоотвержени българи, които са участвали във войната за обединение на Италия на Гарибалди. Те са били много близки. Капитан Петко Войвода е бил много близък с Гарибалди. И това беше просто гордо за нас, че един българин е поставен на единственото място, където той гледа към Рим. Всичко други бяха, нали, обърнати на различни страни.
изпитахме една невероятна гордост, чисто наша. Аз изпитвам винаги гордост и удоволствие, като си при мен, но кажи ми сега с трик какво става. С трик вече е супер трик. Така. Нали? Тепърва имаме след нали, този период на ваканция, сега вече от октомври, когато аз си видя програмата в Нов български, защото отново имам страшно много студенти, са се записали при мен. Даже не можах да поема абсолютно всичките, за което се извинявам. Но няма как, както моята ръководителка, професор доктор Милена Шушова, каза ми, ние няма да те уморяваме тук сега. Да вземе да ти стане нещо. Правилно, но, трябва да те ще дадат. Аз един път се поушегувах с господин ректора, който ми каза, бе, господине, тя ми вика, вие, тук аз искам да влезе да ви питам нещо, а вие кога спирате, няма, вика тук. Не, аз викам и ми, господин ректор, просто няма време за това нещо. Даже имам така едно желание и молба към вас. Тук има едни прекрасни пейки с ваше разрешение. Аз ще ги събирам на мои собствени разноски, ще си купа Дормео. Нали, което е нали, един така матрак, ще си спа тук, нали, че да ми е по-лесно да не се разкарвам до вкъщи, прекрасни туалети, бани, има кафенета. Защо да се прибирам? Тома няма да харча ток. Той се смея. Така, това е човек с чувство за хумор, като има... Та кажи ми с групата какво прави? С групата ни предстоят няколко участия сега месец ноември. Нашата прекрасна пиарка Евелина Петрова е... във връзка с едни много известни диджеи, които правят така наречения леко ретро-калейдоскоп на това, което сме правили преди много години. Това ще бъде в Арбанаси. На нашата прекрасна... Да, прекрасно е там. На нашата предишна столица Велико Търново и тази местност нали, Арбанаси, това прекрасно място. Ще бъдем там на 17 ноември с специална програма заедно с Роси Кирилова, като желанието е да бъдем със звучение така, както е било преди години и с бляскави облекла, както е дискокултурата. Ще бъде просто уникално нещо. Пак ми кажи, на коя дата? На 17 ноември, да. А за другата година имаме вече планиран концерт, което е голяма чест за нас, благодарение на продуцента на поп-рок и джаз музика на Националното радио, госпожа Майя Райкова, която с благословията на нейния директор, господин Марио Ангелов и разбира се, благословията на Тони Дончев, с който сме приятели и съученици от музикалното училище, свирихме в една група като диригент с биг бенда на Националното радио. Това просто е огромна чест за нас и трябва една много трескава подготовка сега да направим. Да. И като ми казваш, че и нещо имаш, което ще споделиш следващия път, тайна, да, е. Стискам палци на всички неща, с които си се захванал. Аз ти благодаря. Безкрайно благодаря на тебе, на целият екип за вниманието и честта, която ми оказвате. За мен е удоволствие да съм тук. Винаги си добре дошъл. Благодаря сърдечно. Сега ще пини и кафе. Ще пина.